Група от четирима ученици и двама преподаватели от Пазарджишкото училище Димитър Гачев беше спешно върната от Рим. Въпреки препоръките да не се пътува до Италия заради коронавируса, учениците са заминали за Италия по проекта Разъм Плюс. Завърналите се са поставени под 14-дневна карантина. Те нямат право да напускат домовете си през това време, а в случай на проява на симптоми за коронавирус, незабавно трябва да потърсят лекарска помощ. За Италия, освен четиримата ученика от училище Димитър Гачев, заминават един учител, както и директорът на учебното заведение Валерий Стоянов, информират колегите от телемедия. Престоят им в италянската столица, обаче, не трябва дълго да и те спешно са принудени да се върнат обратно в България. Началникът на регионалното управление на образованието в Пазарджик, Валентина Кайтазова, съобщи за телемедия, че разпореждането е на министра на образованието. Заместник директорът на училището Гинче Караминова потвърди, че пазриджишката група е кацнала на летище София без аварии на вчера по обяд. Учениците, върнали се от Италия, живеят в квартал изток в Пазарджик, по-известен като Циганската махала. Родителите им вече са подписали декларации, че децата им ще спазват 14-дневния карантинен срок и няма да излизат от домовете си. Припомням обаче, че за този случай се разчу след като учители сигнализираха медии за случващото се. По тяхно мнение никой не може да задържи децата от квартал изток в къщи 14 дни и няма гаранции, че евентуално заболяване няма да се разпространи в квартала, а оттам и в целия град. Както чрез екскурзиантите, така и чрез други хора от семействата им, които ще продължат да ходят на училище, детска градина, на работа.